След 9-септемврийския преврат, комунистическата власт заграбва цялата държава. И бившият народен дом от дирекция на полицията става дирекция на народната милиция. Днес, 70 години по-късно, истината за последвалите събития там продължава бавно и мъчително да излиза. За да бъдем обективни, ще цитираме думите и писанията на палачи и жертви, документиращи безумията, превърнали сградата на Лъвов мост окончателно в народен дом на терора. Комунистическата историография и досега представя след 9-септемврийската касапница като спонтанен революционен терор, отмъщение за загиналите в борбата другари. Но той нито е спонтанен, нито е неорганизиран. Нареден е от Георги Димитров от Москва, а се ръководи лично от Трайчо Костов, заместникът му в България, и Антон Югов, министър на вътрешните работи. Целта му е да ликвидира всички политически опоненти и да всее такъв ужас в населението, че да парализира всяка съпротива още в първите часове след узурпирането на властта. Уникална ситуация възникна в България. Димитров беше решил да унищожи цялата политическа опозиция вътре в страната. В резултат на тази акция Димитров стана единственият комунистически ръководител в Източна Европа, който нямаше никаква опозиция, дори и сред емиграцията. Беше славно, но и жестоко време. Партията разпореди преди Народния съд да се поизчистят колкото се може повече врагове, че с присъдите ставало бавно. Така всяка нощ пред разпределителния пункт, дирекция на милицията на Лъвов мост, пристигаха каруци с хора от града и селата. Камиони Opel Blitz от провинцията, използваха се и влакове. Аз пращах арестантите първо в мазето, там ги описвахме, след което ги качвахме на камионите. Откарвахме ги към Радомирско, местността Червена могила, селата Върба, Темелково, Батановци. Там на нивята ни чакаха местни момчета, които разполагаха с много патрони. Опушкваха хората и набързо ги зариваха. Около 100 нощи пращахме по 5 камиона, по 20 на камион. Това ще е някъде 10 000. На 25 септември 1944 година, в разгара на поизчистването, органа на ЦК на БКП, вестник Работническо дело, в уводната си статия «Отмъщение» отправя призив към момчетата да степенуват терора. Стреляйте верно, забивайте ножа по-дълбоко, дръжте здраво пушките в ръцете си, кръчете смело срещу врага, унищожавайте го безпощадно. Той не заслужава никаква милост, дори и оная към едно пребито куче. До края на 1944 година, успоредно с дирекция на Народната милиция, за унищожаването на врага работи и щаба на Народната милиция към партизанското движение. Щабът е командван лично от Райчо Костов, а политическият ръководител е Тодор Живков, с помощници Мирчо Спасов, Станко Тодоров, Иван Бонев, Владимир Бонев, Лев Главинчев, Коце Испанеца и още куп главорези, които се наричат гвардейци. Това са ударните групи, на които разпределят мократа работа. Всяка нощ, в малките часове, ходех да докладвам на Живков щаба на Народната милиция, който се намираше в мазето на хотел Славянска беседа на улица Раковски. Там се даваха разпоредбите и мунициите. Досегът ми с другаря Живков беше много специален. Всички знаеха какво върша и ми отбягваха, поради което той ми каза да не се приближавам до него, все едно няма нищо общо с мен. Бяхме се разбрали да си съобщаваме с очи. Намигне ли ми, това значи да продължавам. А бе мръсна работа. Другарите не искаха да се цапат, но нали някой трябваше да я свърши. В мемуарите си Мирчо Спасов се хвали, как с Живков се били обявили съревнование, кой повече врагове ще ликвидира. И го бил спечелил другаря Живков, което вероятно е партийно ласкателство.